Чули за клона, който вървеше с нож да плаша всички здравица. Уоу! Как така, Мартов? Това for real ли? Майко мила, представиш да видя някакъв клон с нож, бе, брат. Имам клип, моля ти са, прати ми го, моля ти са на Олимпа. Това ако се е случило в моя град, аз няма да изляза повече навънка. Днеска е бил последният ден, в който аз съм излизал навън. Аз сутре почвам да се движа с някакви ножовки от джобовете. Стилът ли си как клон с нож? Ама как клон е, брат? Облякал се и се е бодисал ли, бе? Стига, бе. Моля ти са, прати ми видеото, че ми стана много интересно. Брат, ще го блъсна с Hyundai, бе. Бал съм го майката, качвам се на тротуара, направо го и му и бам майката. Качвам го на капака, после основен ремонт на Hyundai. Уоу, calm down, guys! Верно има такова нещо, е, брат. Искаш ли да пусна стрим да отида на Олимпа? Тоест, дали ще е там още? Брат, той е дали още е там? Ето го е. Пред Дискорд, ето го. Брат, той верно се облякал като клоун, вижте. А как видя нож? Да, смисъл, как видяхте, че има нож? Представете ли сега ми гледа стрима и ще дойде на прозореца, брат? Брат, представете ли си гледа стрима и сега да дойде? Брат, Сайпер, върви да го търсиш, молец са. Върви го търси, ако го намериш, ми звънни, брат. Аз ще дойде с колата. Двамата ще го нападне, маре. Съгласен ли си? Той ще ва заколи, брат, ни сме двама, няма как да на заколи. Мисъл, ще оставим колата някъде и ще ходим пеша. Аре, аре, спирам стрима тук и сега пускам от телефона от колата. Пак ли да бият? Мъкни на кактус, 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 слушай, кактус, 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 слушай. Има някакъв клоун в Русе, който сходи с нож. Вчера са го видяли в 2 часа вечерта. Виж, отивам да го търся на живо. Е, сега пускам на телефона, отивам и с още едно момче да го търсим. Е, това е в Русе, брат, на Олимпа. Е, сега ще ходим с едно момче от чата да го търсим тос. Той е бил с нож, ама я ще взема нож. Някакъв клоун, брат, с нож. Брат, слушайте малко. Слушайте малко. Отивам да го намеря, брат. Едно в едно. Отивам да го намеря, заклевам се, ще го заколя, брат, смисъл. Как така ще се разхожда по улиците и ще коли хората? Каубойска битка, брат. Или аз умирам, или той. Няма такива работи. Не бе, ние ще го търсим for real, ще го търсим човека. Чай, че май има полиция, брат, пък аз имам нож на седалката до мен. Не бе, аз не се бам, чай, че има хора до мене тук. Чай, къде прибрах ножа? Гледайте какво става. Брат, аз ще сляза с него сега. Взех кухненския нож, брат, и отивам да го коля прасето. Сигурен съм, че го намерим. Брат, сега ако някой ме пранкне от стрима и ме изплаши някъде, брат, ще го заколя и него. Не си правите, в момента не се ебавайте с мен, защото първо, че съм бесен от Фучемпионса, второ, че търся някой да го заколя. Просто някой от Русе, ако мисли да се ебава в момента с мен, не е момента. Айде бе, мъж, приятел. Ще го колим ли, брат? Той са го фанали вече. Абе, ко са го фанали? Дай ги има. Сложим камерата. Абе, през деня къде са кри? Е, той през деня да не се уча като клоун и да излез нож, брат. Той чака тъмното да плаши хората. Ама къде са кри? Някой контейнер. А той не е кошара, брат. Как кошара ще се намери клоунски дрехи и ще коли хората? Той някой психопат. Имаш нищо на рамото. Аре. Брат, то нищо не се вижда, е така. То няма лампа, брат. То са го излезе от някъде, какво прави? Брат, много е тъмно. Брат, аз съм много тегав. В принцип, то са ако ме скочи, не мога да преби никога. Вижте, някакви хора го търсят, виждаш ли? Аз съм сигурен, всеки ходи по двойки. Ай, махни го, то се нерша на прибият зарад него, е, брат. Ко светиш като някой? Като някакъв циганин тук, брат, ми свети с фенерите по улиците. Лайното чака ли някъде? Той да не излезе тук на главната. Добре, че виждаме всичко, брат, няма как да виждате. Ето, ще ви покажам пътя. Няма как да виждате, много е тъмно. Няма лампи в този град. Няма лампи от този град, разбирате ли? Не, ако някой викне от някъде, аз направо заебавам и телефона, не ме интересува 2000 лева, брат. Хвърлям го и тръгвам да бягам. Ей, тук някъде ще е, брат. Тук са много гадните си улички, тук са наркомански улички. О, снайпер! Кафето отре, живеца! Снайпер! Снайпера насра! Снайпера на към, о, снайпер! Той само е такъв, ей такъв. Само забави крачката, брат. Куда фокусираш, брат? Що са насра? Аз ти казвам, че всички го търсят в момента. Ние сме баунти хънтъри, брат, който му намери главата и... GG. Положението е сериозно. Слез подлеза, бе, на сраните, виж както са. Искаш ли да слезем? Аз ще влязах. Ще влезеш ли? Ще влязах. Къде е да с подлез? Е, там. Брат, не знам. Малко ме е страх да сляза от този подлез в момента. Е, че подлезнеш, бе. Аре, отиваме в подлеза да видим. Искаш ли да питаме човека дали е виждал някакъв клоун? Ай, питай го. Моля да питам нещо. Тук минало ли е някакъв облечен като клоун? Виждал ли си го? Като клоун? Не. А, окей, защото тук е обикалял някакъв, ама явно не е минал тук. Само хубаво, наистина. На бензинстанция сме.
Брат, тоз подлезе много страшен. Къде е ножа? Не, няма да взимам нож. Подлеза, подлеза. Брат, аре да не се замил тоз подлезе, човек. Тъпи си, не бе, стига бе, снайпер. Няма как да слезем, брат. То виж го какво е. Отиди където беше на клипа. Брат, не знам точно къде е това. Не мога да го разпозная напълно. Брат, е сега. 20 съба беше сляза. Не, за 20 съба няма сляза, брат. Никакъв шанс да сляза тук вътре, брат. Не. Снайпер, дай обратна, брат. Той е вътре, аз съм сигурен. Чакай, ще притичам, брат, ама. Стой тук горе. Е, да не викнеш нещо. Няма нещо, брат, ама. Не е там. Със сигурност не е там. Аре бе, снайпер, ние мъже ли сме? Давай си заебал съм у майката. След тия спуткенски работи, 20 съба мати си. Але, не съм казал. Брат, тук си е страшничко. Да, нямаше никой долу, минахме. Май някъде тук е, да. И на мен не беше на някакъв знак, брат. Клоуна не е от Русе. Как не е от Русе? Вие сте малумни, брат. Клоуна е в Нидерландия, верно? Верно е в Нидерландия, брат. Направи се ти на клоун и глуни клоуна. Ако нещо излезе от тук, аз направо приключвам курса. Около пацонето до Радилон, да пикае на пътя. Е, тук е Радилон, аре да отидем. Ама там по принцип са много гадни уличките, брат. Питай хората в ресторанта. Брат, оня на бензостанцията ще вижда му наби. Италю? То няма жив човек. Днес какъв ден сме, брат? Събота? Как така събота няма никой по улиците, бе? И той е 12, няма значение, брат, бахте дед града. Как може да няма никой? Е, от тук наляво през най-страшното, брат, добре пришли. Няма какво стане. Фенерчето. Как да пусна фенерчето, като стримвам? Няма какво да пусна. Хари да е от тук наляво и после надявал съм и сме го ебал клоуна. Еми няма улични лампи, то в принцип тук не минават коли. Снимай си езо. Така, ратка. Ей, няма да отправим си ратка. Во, снайпер, коста на врат, кой беше тази дупка? Е, да я пусна как паркира. Я гледайте. Сега чека някои дрифти, но яко. Той си изодил ти, дето има забрай тука. Бах ти, ако утре някой пак ми прави, че го е снимал този клоун, аз не съм го намерил, ще бъда най-песен. Буквално отделих един час от живота ми да ходя пеша и да го търся. Няма педала. Абе, давай, има някакъв клоун в Русе, брат, не се ебам, който се разхожда с нож. Пратиха ми го докато играя уикенд лига. И аз викам, брат, издам да го търся, разбираш, смисъл, буквално. Ходихме с снайпера, един час пеша обикаляхме квартала там, деца го видяли да го търсим. Обаче го нямаше, брат, смисъл, буквално един час ходихме пеша. Като ти издържиш с ножа, какво ще направиш? Е, ще избягам много ясно, аз не съм отишъл смисъл. По принцип, ако трябва да бъда честен, сега ще ви покажа какво ще стане. Ако трябва да бъда честен, бях взел да се пия. Бях взел и аз нож. Ако излезе, брат, да го заколя. Брат, е сега клоуна ме чака пред вкъщи направо, толкова сме, как да кажа, в момента не ми пука. Ще сляза да се сбия с него. В смисъл, дори няма да си използвам ножа. Просто някак ще го нокаутирам. Гледайте, буквално... Е, такъв нож бях взел, човек. Да го коля. Но джок, брат. В смисъл, щах да го заколя копелето. 20 кила си видях те. Ей, то става ножа на мястото, но че си болна. Аре, гай, спускам. Пускам на уикенд лига, изиграваме.
Аре.